Да, обувката. А къде е Явор? Да. А къде е водичката? Водичката къде е? Да. А къде е краченцето? Да, пиленце. Да. А къде е самолета? Къде е самолета, мама? Да, тук има самолет. Дай да го покажа. Ето го. Самолета. А къде е жабата? Ква-ква. Жабата. Ето е жабата. Браво.